сме лета. Добър ден на всички наши зрители. Вие сте с поредицата от безплатни предизборни интервюта «Битката в София. Първите в листите отговарят». Поредността на провеждането на тези интервюта е съгласно жребия на районната избирателна комисия в 23-ти многомандатен изборен район София. Времето, с което разполагаме, е 30 минути, съгласно регламента, подписан между Българското национално радио, политическите партии, коалиции и инициативни комитети. Може да ни гледате наживо в нашата Facebook страница Радио София, както и на платформата Аз избирам с БНР, която се намира на сайта на радиото. Днес наш събеседник е Петър Клисаров, представител на политическа партия Пряка демокрация, който се кандидатира в столичния 23-ти МИР и е водач на листата. Здравейте, господин Клисаров. Здравейте. Влизам директно с въпроса: каква е вашата заявка на предстоящите избори на 2 октомври? Трябва да сме реалисти. Ние сме малка партия, така наречената Б група. И знаеме, че имаме определен лимит какво можем да направим, но както нашите симпатизанти знаят, ние се явяваме на всички избори, без значение от това какво социологическите агенции казват, че ще постигнем. Целта ни е да се умееме да популяризираме идеята на пряката демокрация във варианта, в който ние я предлагаме. Подчертавам, това не е система от референдуми, а нещо ново, нова политическа система. И при евентуално наше влизане в Народното събрание да използваме трибуната, за да може да имаме достъп до така наречените по-големи телевизии, които в момента не ни допускат по едни причини и по други там цените са почти недостъпни, за да може да се явяваме. Тоест, през възможността, която ни се предоставя на изборите, да достигнем до хората, влизайки в парламента, да можем да обясниме новият политически модел и хората да преценят искат ли такъв вид контрол и механизъм за отзоваване на политици или не. Пряката демокрация, представена в Древна Гърция, където група мъже гласуват по важните държавни въпроси, а и по съдебни дела. Швейцария е може би най-близкото нещо, което имаме до пряка демокрация, където е прието хората да налагат вето върху закони, прияти от управляващите. Какъв е вашия подход? Моля ви се да обясните, защото вие имате иновативен подход. Точно казахте група мъже. Тоест от Атина, която е била около 30 000 души, може би 6 са имали право да гласуват, като на площада на Агората не са можели повече от 3. С този един документ всеки един човек ще може да се идентифицира и да гласува, когато имаме такова допитване. Идеята е да се получават допитвания за събиране на намерения и настроения на хората, експертите да формулират резултатите, политиците през визията да правят предложенията и после хората да ги гласуват. И това нещо да става в рамките на 2 до 3 седмици, което автоматично обезсмисля
протестите по улиците, които имаме по 100, по 200, по 300 дена, деца ги броиме кой колко мръзнал или колко се пекал на жълтите павета. В една такава ситуация, когато имаме проблем с нещо, се започва с една подписка. Тази подписка, достигайки, да речем, 10% от гласувалите на предишните избори, подставя на допитване и на референдум въпроса, по който те са недоволни, и въпросът се решава в рамките на 2 до 3 до 6 седмици, а не да събираш 400 000 подписа, да ги внасяш, после да мине време. Но пак споменавате думата референдум. Факт е, че има... Базирано на референдум. Разбирам, но на фона на референдумите, които се случиха в Европа, има, като че ли оставаме с впечатлението, че има една неподготвеност на хората да взимат такива съдбоносни решения. Информирани ли сме и подготвени ли сме за такава система? Този въпрос не веднъж ни е задаван. Моят отговор е следния и давам пример. Всеки човек знае кое е най-добре за него. Една баба на село не може да знае какъв вид ядрена технология да използва за ядрената централа. Няма такъв начин. Но и въпросът е безсмислен. Ще ви кажа защо. За да имаш ядрена централа, трябва да имаш лицензирана фирма, световна, и трябва да имаш финансиране. Тогава въпросът, който може да зададеш на бабата, е колко искаш да ти струва тока? 2 стотинки, 3 стотинки, 6 стотинки, 10 стотинки. И тя да си избере. Няма, въпросът става риторичен. Тоест, безсмислено е да подлагаш това нещо на референдум. Но има важни теми, като войната, на чия страна сме, като дали да влезем в еврозоната или кога да влезем в еврозоната, които трябва да се поставят на допитвания и на хората да решават. В нашия нов модел е направено така, че изпълнителната власт да кандидатства за управление на така наречената executive power, нали? Министерски съвет с министрите. Избират се хората и в един момент, ако тези, които са избрани да управляват държавата, не си изпълняват обещанията, има механизъм за отзоваване. Но да идеме от другата страна, която е също много интересна. Да речем, избрали сме една партия, тя си изпълнява всичко, което обещава. Но по средата на мандата й идва войната в Русия. Тоест, тя не е обещавала на коя страна ще застане. И тогава вече, ако няма такъв механизъм, политиците могат да вземат една страна, която е или от Запада по някакъв начин подбутната през НПО-та или някакви други политики, така, или от другата на руснаците, защото, примерно, те имали разузнаване, което подкупвало политиците. За да се избегне това нещо по време на мандата, политиците да нямат възможност да решават, тогава, след като не е в предизборните им обещания, това нещо трябва да отиде директно на референдум. Искаме ли да изнасяме пари? Вземаме ли страната на Русия? Вземаме ли страната на Украина? Или спазваме пълен неутралитет, който означава определено нещо? Не може да пращаме оръжие в Полша, които може би отиват в Украина. Във ваше интервю сте казвали, че през 90-те години България имала шанс да се откачи от зависимостите от великите сили, но не е имало достатъчно зрели политици. Казвате, че и сега имаме сходен шанс. Как виждате вие това да се случи? За мен е уникален шанс за 30 години да ни се даде тази възможност втори път, защото обикновено идва може би на няколко века веднъж. Това, което става в света, е така наречените тектонични плоскости се разместват. И днешният ден е пример за това нещо, защото ако се загледаме какво става в Англия, след 70 годишно управление, почина кралицата, и това нещо скъсва реално 70 годишна връзка с старите традиции, с стария начин на правене на неща. Тоест, не само там, това го виждаме във всичко. Нямаме вече хегемона Америка, който да обяснява и да е полицай в цял свят какво да се прави, как да се прави, да го инфорсира с 800 военни бази. Имаме силни държави, като Индия, Китай, Русия, Иран, Бразилия, които вече не желаят да слушат този хегемон и създават един нов ред, който е реален за тях. Тоест, този имперско мислене, нали, ние трябва да се съобразяваме с Запада, вече го няма. Това разпукване, неподготвеността на Запада да разбере какво се е случило, че от другата страна имаш по-голяма маса хора с много по-големи икономики, с много по-голям капацитет умствен. Значи в Китай има 1 милион инженери, които работят.
Къде на Запада, в коя държава има такива инженери? Естествено, те ще имат по-големи постижения в инженерните науки. Тоест, Запада спи на стари, на стари лаври и не вижда какво, не иска да си признае, дори виждайки какво се случва. Това, което се случва, е, че ние в момента сме от грешната страна на избора, който е направен, на губещата страна сме и много лошо можем да пострадаме, ако продължаваме с нелогични доводи да държиме евроатлантическите ценности, които ако попитате някой да ви обясни какво са, аз съмнявам, че намерите човек, който да ви обясни какво са евроатлантически ценности. Просто направете си експеримента и питайте някой да ви обясни. Не казвам, че искам да тръгнем по евразийския път. Искаме да сме независима държава на уникалното ни место географско, на кръстопът, където да можем да работим с всички. И ползвайки благата, които са ни предоставени, плодородната земя, с която неведнъж съм казвал, че може да изхранваме 50 милиона души, а ние сме 5, да фокусираме всички сили на държавата, да върнем селското стопанство и животновътството в вид, в който да можем да задоволяваме 100% нуждите на България и не само това, да произвеждаме много повече, което да се изнася извън Европейския съюз, за да не попадаме под квотите, които той ни налага. По силата на логиката с великите сили обаче, какво би означавало за суверенитета на България един нов договор с Газпром? Газпром като цяло има историята с спиране на доставки на газ, дори и към коректните си плъци. Какво би означавало? Че ще получаваме дългосрочно срещу една фиксирана сума газ. Този газ може да даде предсказуемост на производителите, на хората, които са консуматори, за да се отопляват вкъщи с газ, за да си правят нормален бюджет. Но не казвам, че това е единственото нещо, с което трябва да останем. България не е голям консуматор. Съвсем спокойно ние можем да развиваме черноморските ни газови находища, за които се знае, че са доста богати. И пак в други интервюта съм го казвал, основна част от тази война, която става в момента в Украина, е заради нови залежи, намерени на бреговата линия до Крим и под Одеса. В Румъния имаме големи находища. Цяла Турция е разпърчетосана на концесия дадена. Това означава, че и при нас има. Не може да има само при тях, при нас да няма. Тоест, това трябва да се развива, плюс иновативните начини за добиване. Ние сме се спряли на добиването на сероводород от Черно море, защото е нова технология, българска, уникална и смятаме, че държавата трябва да инвестира в такива технологии и на всичките така злонамерени хора и негативни хора, които казват, ама това не може да работи, имаме един много прост опит и отговор. В Америка се инвестират милиарди във всякакви компании. На 10 компании една да изкара пари, тя изкарва и за 10-те. По този начин се намират печелившите и новите иновативни неща. Тоест, за да имаш някакви иновации, ти трябва да имаш производство, трябва да имаш нужда на добив. Но ние имаме нещо друго, което много други народи нямат. Имаме много голямо количество изобретатели, иноватори, българи, които, за съжаление, не работят за България, се пръснати по целия свят и работят срещу огромни заплащания за чужди корпорации и държави. Казвате иновативни методи. Реално имате ли идея колко време би отнело една такава иновативна технология за енергетиката да се развие с държава? За сероводорода, да говорим. Да. Значи, в рамките на месеци с сума от около 50 000 евро може да се направи на километър и половина навътре в Черно море една установка, която да почне да захранва един малък квартал. Другото нещо, което всъщност го има и в вашата програма и е нещо, което е много интересно като човек, който е живял извън България, решаването на демографския проблем и връщане на българите от емиграция. Какви са вашите конкретни стъпки за особено връщането на българите? Платформата беше писана по време, когато искахме да върнем българите в България посредством създаване на икономика, която да е по-атрактивна от местата, където живеят. Но COVID ситуацията много подсили тази възможност, защото много българи не искат вече да живеят по тези държави, където са видяли, че нещо не е наред покрай тази епидемия. Това
Между другото, идва и момента, който веднъж го имало в историята. Нали, работници по Европа са се върнали в България и са започнали да строят хубави къщи, да правят предприятия, да се обличат по друг начин, да носят друга култура. Всичко това нещо в момента може съвсем лесно да се повтори. Българите, които работят в чужбина и живеят там, имат език, имат трудови навици, имат спестени пари, изпълнителни са, не гледат да кръшкат и нещо да им се размине. Тоест, ако на тях им се предостави една възможност достойно да работят за достойно заплащане или да правят бизнес без да им се пречи, много от тях ще се върнат, както се казва, с бързия влак. И го виждаме това нещо. Редовно идват при мене хора да ме питат къде да купуват къщи, с какви бизнеси евентуално да се захванат. Тоест, това нещо тече. Но другото нещо, за което можем и ме питате, е създаването на тези селища, за които ние говориме, които да са позиционирани до производства земеделски или животновътство или аквакултури, където да са около 500 души живеещите в тях, които да получават за минимален наем голяма къща с голям двор, където да гледат повече от 3 деца и тази къща да се предава в тяхна собственост след 20 години работа в дадения регион. За това нещо има и в програмата писано, имам и видеа пуснати, могат хората да се запознаят в детайли. Но отделно от това, другият стимул, който виждаме в Унгария, там дават огромни суми пари, даже до 30 000 евро стигат за деца над след четвърто или пето дете. Тоест тези финансови стимули трябва да бъдат въведени. Майчинство до 6 години, което звучи странно, нали, в България, след първата, втората вече нещата стават съвсем така, не стига, че парите не стигат, но и спират. Тоест, ако държавата има една политика за решаване на демографските проблеми, тя може да го свърши. Друго, извинявам се, да допълна, диаспорите, които са извън България, могат да бъдат привлечени и на тях да им бъде осигурена възможност за препитание, т.е. емиграцията е друг начин, но тя трябва да бъде направена посредством закон за емиграцията, който в България липсва или в частта, в която е направен, не върши никаква работа. Тоест много специална политика, какъв вид работници искаме. Примерно искаме ли пенсионери? Имаше предложение японци да идват в България да си купуват къщи по селата и да си харчат японските пенсии тук, които са доста високи за нашия стандарт. Тоест, искаш ли такива пенсионери богати? Искаш ли определени професии, които търсиш? Това е политиката, която трябва да се развива за борба с демографската криза. И смятам, че можем да се преборим. В Унгария го направиха и там си дигнаха с доста голям процент населението с такава много добре обмислена емигрантска политика. Говоряки за Унгария и връщайки ви малко по-рано, когато преди да коментираме великите сили, споменахме евроатлантическите ценности. Как според вас трябва да се трансформира Европейския съюз и трябва ли да се трансформира? 100% трябва да се трансформира. В момента наблюдаваме една абсолютно некомпетентна управа. Сами в Полша Качински преди 3-4 седмици дори ги заплаши, че ще започне процедура за сваляне на Урсула фон дер Лайен и другите заради неадекватна политика. На всички е ясно, че това не е политиката в интерес на европейските граждани. Нашето мнение е, че този съюз в този вариант не може да продължава. Ние сме за Европа на суверенните държави, които да имаме свободно движение на пари, хора и стоки, но да запазваме идентичността на държавите, а не да се унифицираме във вида, в който те искат и ни налагат да живеем. Това е неизбежно. Виждаме и Унгария, виждаме и Полша, виждаме какво става в Италия. Там поддръжниците на Мелони казват, тя е единствената, която може да се изправи срещу Европейската комисия, затова ще гласуваме за нея. В България са абсолютно видими настроенията, че не сме доволни от това какво става в Европейския съюз и не случайно преди малко ви казах, че има начини да се водят политики, които да не пречим на Европейския съюз, но да не попадаме под ограниченията, които те ни налагат. И една такава е да се субсидира земеделие и животновътство за чист износ извън Европейския съюз, за да не могат те да ни кажат, че това е нещо срещу правилата на Европейския съюз. Да е ясно, извинявам се, да, не сме за излизане от Европейския съюз. Това да е ясно за всички зрители. Не сме и за излизане от НАТО, т.е. това са алианси, в които смятаме, че трябва да останем.
Но трябва да ни се чува гласа абсолютно равнопоставен. Когато пишеш един договор, той трябва да гледа интереса на двете страни. Когато един договор е писан едностранно, той може дори да бъде оборен в съда за невалиден. Договорът с Европейския съюз е писан едностранно, без да гледа интересите на по-малките държави в него. Това за нас е неприемливо и ако ние влезнем в управлението, това е основен приоритет, който ще гониме. Равнопоставеност, един глас тежи за едно, а не да имаме две държави, Германия и Франция, които да казват какво да се случва в Европа и на всичкото отгоре Германия да е послушна така васална държава на Америка, защото там не е ясно тя след Втората световна война получила ли суверенитет или трябва да си взима основните решения, питайки Конгреса с тяхното одобрение. Позволявам си да ви върна обратно в България, защото на фона на всичките избори, които изживяхме и умората, която се наслага във всеки вече, две или няколко от думите, които най-често се хвърлят и са похабени, смело казано, са корупцията и нулевата толерантност към нея. Каква е вашата стратегия? Какви мерки ще предложите и вярвате ли, че ще сработят? За съжаление, силно износени думи, които вече не означават нищо. Моето определение на корупция не е да ви дам един плик с пари, а пишейки новата политическа система е една замърсена структура. Тоест как да изчистиме структурата и да я направим да работи така, че когато има замърсяване, тя да идентифицира сама проблема, да го показва, а хората да имат механизъм с който да изчистват това замърсяване. Това сме направили в платформата. За прозрачност и за борба с нея, едно от първите неща, което трябва да се направят, е електронното правителство. Електронните търгове, намаляване на администрацията в драстични размери и колкото и да не се харесва това на определени хора, за тях ще бъдат подготвени варианти за преквалифициране, за пренасочване в тези селища, за които говоря, който е изкарал едни 15, 20, дори 30 години в разни тъмни офиси, да иде малко на село да диша чист въздух и да изкарва пари от това нещо и да живее много добре. Тоест, тук не става въпрос, съкръщаваме администрацията и хората отиват на улицата, както едно либерално общество ще каже, на улицата сте, управяйте се, а подготвяме определени програми, с които те да бъдат преквалифицирани и да имат едно достойно завършване на живота си преди пенсия. Спрямо вашето предложение, тъй като се запознах с платформата, коалициите ще бъдат забранени, мисля, че правилно съм разбрал. Все пак, как би се случило евентуално ваше влизане, вие казахте, платформата ще ползвате Народното събрание, но склонили сте все пак в рамките на тази система да имате коалиционни партньори, с които да имате идентични мислени. Водиме с всички малки партии, постоянно разговори преди всеки избори, но личните егота на лидерите и някои зависимости на други партии водят до там, че не може да се направи смислена коалиция. Толкова ниско е свалена летвата, че просто се пазарят за някаква част малко от субсидии, за освояване на медийния пакет. Тоест, това са хора, с които ние не можем да работиме. Що се отнася до това, за което казахте, за да е ясно на вашите зрители, ние сме в новия политически модел при положение, че е въведен, за избори веднъж за изпълнителна власт, т.е. министър и министър-председатели, където се гласува за правителство политическо. Паралелно с това се пуска бюлетина за народен представител, който е политически необвързан, не членува в партия, а представлява хората от своя регион. В същото време или в друго време, за да не, да не натежаваме един път, да се гласува за прокурори и съдии от определено ниво нагоре. При тях също да има механизъм за отзоваване, както и шефове на всякакви агенции, телевизия, КЕВР, т.е. тези хора да се избират мажоритарно от гражданите и отново да имат механизъм за отзоваване. Тъй като вървим стремглаво към края на това интервю, не мога да не попитам какви са вашите реални очаквания от тези избори. Това отговора ще базирам на данните от преди. До сега горе-долу около 3500 души ни се дават, че гласуват за нас. Това за мен е нереално. И съм го споменавал неведнъж, че от 12 малки партии, 10 сме с по 3500 плюс-минус 100, а двете, които не са особено сериозни партии, получават по 7 до 10 хиляди, някои
път май достигат и до 12-15 хиляди. Това не е критерий за нас. Няма да спреме да се явяваме, няма да спреме да говориме. Ситуацията световната ще направи така, че дилетантите в политиката и тези интересчии, за които говоря, ще отпаднат включително и големите партии. И тогава ще дойде ред на хора, които да се вслушат в това, което говорим, хора, които ще гласуват информирано. Начина, по който създаваме партията, не е като проект. Непрекъснато чуваме думата за някоя партия проект. Проектите се сглобяват от някой, вършат някаква работа, след което изчезват. Някои са по-дълги проекти като ГЕРБ, някои са по-къси като на Цветанов или като на господин Трифонов. Това, което ние правиме, е една стабилна партия, която изгражда своите експерти, почва да ги промотира. Създали сме платформа, която е 300 страници, включително издаваме и на английски език, защото това може да бъде взаимствано от други народи, не само от България. И това нещо не може да няма, тази семка, която сме посадили, не може да не цъфне, не може да не порасне в един момент. Тъй като наистина вече сме почти към края, може би като финални думи, един въпрос ето от един представителен гласоподавател като мен на 36 години, работещ, реално информиран и информиращ се, желаеш да знае, как бихте спечели и мен да гласувам за вас? Бъдещето е на младите и на работещите. Очевидно, вие се стараете в тези две посоки много сериозно. За да ви спечелиме, достатъчно се каза, за да ви заинтригуваме. Разглеждате платформата, виждате за какво става дума и преценявате. Искате ли вие да упълномощите някой, който 4 години да прави каквото си иска и вие да нямате контрол върху него? И след 4 години да ви дадат възможност да изберете неговия заместник и пак да нямате контрол? Или ще гласувате за нас, за да прокараме възможност за тази нова политическа система, която да ви дава този контрол и механизъм за отзоваване на тези хора? И не само това, но веднъж отзованите никога повече да не могат да се върнат в политиката, т.е. нулева толерантност към некадърност или корупция. И тъй като има 3 минути до края, все пак искам да попитам, какво според вас е състоянието на образованието в България? Знам, че не може толкова бързо да се отговори, но може ли, има ли нужда от сериозни инвестиции в него? Има нужда от драстична реформа и от сериозно вдигане на процента спрямо брутния вътрешен продукт. Нашето мнение е, че тези 53, ако не се лъжа, университета в момента, които съществуват, не създават нужните кадри, които са необходими на икономиката, да не говорим за този момент, но и за след 10 години, от която ще има нужда държавата и света. Смятаме, че трябва да има, че България трябва да бъде разделена на 6, да има 6 университета във всеки един регион, които да са на нивото на Софийския университет, което се знае за момента, че е най-високото, но то трябва да бъде вдигано много сериозно по един, може би странно ще се израза, начин, връщайки стари приеми за висшето образование, но с перспектива за ново развитие. Т.е. знае се механизма какъв е, за да се получи добро образование, но трябва наистина да се налеят много пари в тази дейност. Благодаря ви много за това интервю. Отново припомням, това е Петър Клисаров, представител, водач на листата на политическа партия. И председател на партията. И председател на партия Пряка демокрация, бюлетина номер 7. Да. Това беше част от редицата интервюта на Радио София, които дават пълен достъп на всички политически партии да се явят при нас и да говорим с водачите от листите тук в битката за София. Тъй че останете с нас, защото през следващата седмица със сигурност тези редица интервюта ще продължат. И следете нашата страница, за да знаете повече, а на платформата Аз избирам с БНР ще имате запис и възможност за достъп до всички интервюта, които се провеждат в рамките на Националното радио. Благодаря ви, хубав ден!